Сега ще ви срещнем с една съдба, достойна за филм. Станчо Станчев и операторът Стоян Митев ни срещат с Шабан Мустафа, общинският работник, който пробяга света. Все още не съм казал, че съм постигнал всичко. Има какво да се постига все още. Шабан Мустафа е маратонец, единствен по рода си за България. Определен от световните медии като феномен, награждаване на три континента, пробягва над 7 маратона на година при препоръчителни 3. Негова специалност са планинските маратони. Денивелация от 5000 метра и трасе от 50 км са рутинни за него. Шабан е почетен гражданин на Сунгурларе, родом от село Костен, но това не го спира да гледа към света, даже напротив. Маратона по принцип се бяга с главата, а не с краката. Има някои тръгват бързо, обаче идва един момент, когато след 20-25 км организма се изтощава и няма сили вече да поддържаш тази скорост. Сред стотиците пробягани трасета по света и хилядите души конкуренция, Шабан ще помни винаги маратон от Юнгфрау в Швейцария. Първата година, когато участвах на него, като видях, че 5000 човека застават на старта и като видях каква конкуренция се събира на това състезание и си викам, Боже, това маратон няма как да го спечеля аз. Де-факто на третата година аз успях да бъда номер едно на това състезание. Една от моите мечти беше да спечеля Софийския маратон. 2012 година аз съм последният победител на Софийския маратон. Оттам нататък само африканци спечелят маратона. Шабан е явление, защото не спира да бяга въпреки своите 45 години. 30 от тях посвещава на леката атлетика. Понякога младите уж са по-силни от по-възрастите и когато минаваш такива състезатели, си задаваш едни въпроси, или неправилно тренират, или не са достатъчно подготвени. Нещо им куца. Явно не че съм аз съм най-добре от тях. Просто аз имам вече опит и знам, познавам си организма и знам как да подходя и на самото състезание, и на самите тренировки. За своята богата спортна кариера Шабан е преживял какво ли не. Надбягал се дори с прасета. Бях вече на 5-6 км извън селото, вътре в главата, то ставаше вече и тъмно. И слънцето залезе и не беше чак толкова светло. И по едно време, както бягам на пътя, и едни малки прасенца като скочиха на пътя ми, и те се оплашиха и се разпраснаха. И след тях, като и видях една голяма майка, тръгна срещу мене, и аз както бягах на изкачване, като обърнах надолу и газ колкото мога по надолнище. И той ме изгони някъде към 50-60 метра, но се отказа, защото малките вече бяха далече и така. Истински тест за неговата издръжливост се оказва тридневно състезание в Алпите, на което чупи китка. Точно на последното състезание, първите на 4-я километър на едно спускане паднах и се чупих ръката, китката. И през цялото време бягах с чупена ръка, тогава не го усетих болката, но после страшна беше болката и 3 операции ми направиха, като се върнах в България. Чак като се върна в България? И там само ми сложиха една шина, колкото да не го движа, нали, много-много. Най-тежкият момент за него са няколко месеца, в които спира да тича. 2006 година си спомням, когато се ожених и трябваше да направя сватба и тогава прекратих за 6 месеца подготовката. Въобще не бях бягал. Вече бях се отказал, защото бях си намерил и работа като шофьор на автобус, карах работници. Тогава бях се отказал от атлетиката, но една вечер, една бъбречна криза ме хвана. Посред нощ ме закараха спешна помощ в Карнобат. И викам, аз викам, ще се бягам за здраве пак. И всеки ден оставам автобуса, отивам да бягам, карам работниците, отивам да бягам. И така лека по лека пак се запалях по бягането. Животът му добива нов тласък през 2012 година, когато го взимат на работа в община Сунгурларе като отговорник на спортните дейности. Няма събитие или клуб, към които да не е ангажиран.
Млади маратонци, за съжаление, няма. Децата най-вече ги навлича отборните спортове. Бягането е много тежка дисциплина, там човек сам трябва да тренира, така че много е лошо е за самите деца, нали? Не ги привлича бягането, те искат повече игри да има. Всичко, което искам, няма как да стане, защото, както знаете, всякъде има една голяма криза, пък без средства нищо не става. Така че нещата опират до финансовите възможности на всяка една община. Шабан намира своята хармония в черешовата си градина до родното си село Костен. Черешата е един плод, който дава много енергия на състезател. Особено след тежки тренировки, като влизам вътре и се чувствам много по-зареден, като си хапна някоя друга черешка. Така че за мен, освен че е полезна работа, и за мен черешата е една химия за възстановяване. От какво бягаш, когато си тук? Ми, много от отговорностите сигурно бягам, обаче тук на градината ме чака много работа и затова няма кой да го върши освен мене. Някои задачи изостават, но пък се чувствам много по-полезен, когато си гледам моите дървета. Коя е най-голямата победа? Има много тежки моменти, когато стигаш на финала, но имаш много проблеми, след което искаш, не искаш, трябва да прекратиш с бяганията. За мен най-важното е здравето. Имам някаква спортна злоба вътре в мен. Като гребна пистолета, аз забравям за всичко и гледам да дам всичко от себе си, за да бъда колкото се може по-напред. За Шабан Мустафа всеки ден е надбягване. С себе си, конкуренцията, живота, успехите. Едно неспирно състезание, чиято финиш линия е целият свят.